аз също от доста време развивам тази теза, че не е толкова важно анализа на тежките проблеми, които ги има всяко общество, няма как да ги няма, въпрос е как са представените. С други думи, тая негативна, медийна, бих казал, среда, която от сутрин до вечерта трови мозъците и на млади, и на възрастни. И създава усещането, че живеем в най-едва ли не най-закъсалата държава, да не кажа някаква дума скапана или нещо от този род, което е абсолютно невярно. Абсолютно невярно. Мога да ви дам само един конкретен пример, който не е известен на обществото, но тъй като по стечение на обстоятелствата работното ми място е съвсем близо до, така, до най-високите етажи на властта, мога да ви кажа, че вашите колеги, господин Хаджиев от Германия, им трябваха доста часове да се мобилизират, за да влязат в блока, където е въпросното циганче на 21 годишно убиеца. От три области събраха, мобилизираха всички части, да съберат кураж да влязат там, където от България дистанционно, не знам дали знаете, им се оказваше. В този вход е, на този етаж е, е така е облечен. Това е Германия, от която се учим. Това са силите за сигурност на Германия, от която се учим. А големите им притеснения за влизането в този четириетажен блок беше, че там бил населен с папуаси, те по това разбират, нали, от всякакви етноси хора, които са така опасни от тяхна гледна точка. А доколкото знам практиката тук и във вашата област, и в Пловдив, и в Пазарджик, който тук е един оратор с предизборна реч, който се изнесе речта и излезе, дето твърдеше, че в Пазарджик едва ли не всичко било изтървано, всичко било загинало, едва ли не, няма такова нещо. Не, няма такова нещо. Вие, доколкото знам, сте от Видин, така че позволете и ни да поназнаеваме нещо от останата част от България. Пазарджик и Пловдив са едни от най-така с най-големите ромски, цигански, както ще да наречете, общности и са едни от най-спокойните области. Точно поради действията на полицията.